Добър ден с днешна дата, приятели. Днеска излизаме малко соло каране. За сега, след малко трябва да дойдат и Тони и Ицката и да знам някой друг ако реши. Сложили сме нова гума, китайска, и сега ще я тестваме. Ще пробваме някоя друга пътечка, да видим как се държи гумата в днешните условия. Тук загребва много хубаво за сега. Само че това тук ме много издразни. Не я заходих правилно тази пътечка. Лепи. Да видим тук какво имаш. Гумата е бетон. Бетон.
ja, wunderbar! Spirаме записа за сега. Ще се включим по-нагоре в някоя друга пътека. Да, приятели, включваме се директно от пътеката на Водоема. Това ми беше първата пътека, която изкарах. Влизаме нарочно с по-малко газ, да може да видим на гумата как ще се представи в Баира. Усилие се изкачва. Отдавна не съм го карал и съм малко като скован. Не мога още да се отпусна много добре, но малко по-нагоре ще влеземе в ритъм. И така, приятели, ще спра тук записа, понеже нагоре е път само. Няма смисъл да снимам път. Приятели, включваме се малко по-нагоре от пътеката на Шарен чешма. Сега ще пробваме да я изкараме. Трябва да няма много проблеми с новата гума. Ама аз съм малко ромов, за това ще видим. Нищо не се знае. Я да завъртиме. Къде буксуваш, бе? Какво ти стана? Нещо този съединител трябва да го стегна, много рано отделя и го изпуска. Така, няма да видим. Стига де, колко още да те стегна. Така май ще бъде по-добре. Но не остана по принцип. Ама трябва да си изкараме. Тая манивела е за смена. Последно баирче, ама нещо калпало. Нали не мога да излезем от некъде другаде. Ако нямам ниво в предна спира. Няма да видим до тук.
бе, баш горе ли, че ви угаснеш, бе? И ето как излизам аз, дами и господа, на бутание. Но сме горе, все пак. И установих, че ми се е прецакало копчето на загасене на мотора. И няма да го гасим и готово. Така, приятели, сега ще се спуснем малко да починеме. И отиваме. Днешното предизвикателство ми е пътеката на водоема, понеже нея не съм я изкачвал до сега. До сега винаги съм бил без гума на тази пътека и днеска с новата гума, между другото да я покажа, китайска, обаче е супер софт и просто е много загребва. Това си е много добре, все едно карам друг мотор. Та така, и ще се видим малко след малко. Драги приятели, дано да дойде. Приятели, не се бях замислял, че не съм ви снимал как се спускам по пътеките. А сега ще ви покажа. Това е същата пътека, която изкачихме току-що. Сега я спускаме надолу. Загряхме. Нека тук да опазим камерата, да не минавам. Ого! Обаче смених лагерите на кормилото на мотора и сега преди доста по-лесно държеше правия път, отколкото сега. Никога не дръжте предната спирачка на пускане. Оставете го мотора да се плъзне надолу, понеже ако набиете предната спирачка ще стане доста по-лошо. На мене некога ми се случва доста често. Приятели, ето за какво сме дошли днес. Това е днешното предизвикателство, тази тук пътека. Доста е мокричко, но се надяваме с новата гума да успеем да излезем. До сега тук не съм излизал никога. Я да видим, ай тук какъв е този коловоз стана. Трябва от там така и от тук пълна мощност нагоре. Та, днес е денят, който трябва да я изкараме. Ей, тук трябва да се мине. Не е по принцип детска играчка, но ще видим. Ще видим какво ще стане. Нека да видим първия опит така опознавателно докъде ще успеем да стигнем. С малко повече газ и ще стане оттам коловоза и така. Това беше първи опит. Гледай колко не достигна. Обаче през коловоза ще